Здравейте и успешна нова седмица! Вие гледате Светът и ние и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Танасова. Днес ще говорим за незаконно пребиваващите в Европа и за бежанците, защото това е дневния ред на министрите от Европейския съюз, а също и за жените по време на война и техните права с правозащитника Мариана Кацарова. Разбира се, всичко това попада в контекста на COVID-епидемията, която промени още повече живота на най-уязвимите. Мария Макалова е първата българска актриса, номинирана за Оскар. По-късно ще разберете с кого ще се състезава 27-годишната звезда в категорията за поддържаща роля. Преди това започваме с други водещи събития от деня, обобщение от Емилия Запартова. Европейският съюз смята да започне преговори за покупката на руската ваксина Спутник, съобщи агенция Reuters. Представител на съюза е заявил, че за да започнат преговори е необходимо искане от 4 европейски държави. Унгария и Словакия вече купиха от руския препарат. Чехия се интересува от него, а Италия смята да произвежда Спутник чрез най-големия си биореактор за производство на ваксини. Междувременно Нидерландия спря употребата на ваксината на AstraZeneca заради опасения за възможните и странични ефекти. Предпазната мярка е в сила до 29 март. В Нидерландия започнаха 3-дневни парламентарни избори, които се считат за тест за справянето на правителството с пандемията от коронавирус. Прогнозите са, че премиерът Марк Рюте ще спечели достатъчно подкрепа, за да си осигури четвърти мандат. Близо 13 милиона гласоподаватели избират измежду 37 партии за 150 местния парламент. Основен фаворит е Народната партия за свобода и демокрация. Главният ден за гласуване е 17 март. Правителството призова възрастните хора и тези, които са рискови за зараза в тежка форма, да използват днешния и утрешния ден за гласуване. Хората над 70 години може да гласуват по пощата. В случай на симптоми на COVID, хората са призовани да предават попълнена бюлетина на доверен човек. Над 100 000 души участваха в протести срещу насилието над жени в Австралия. Те призоваха властите да вземат незабавни и решителни действия. Митинги се проведоха в 47 града на страната. Най-мащабните бяха в Камбера, Брисбейн, Мелбърн и Сидни. Повод за протестите са неотдавнашни заявления на жени за насилие в сградата на парламента. В един от случаите е замесен министъра на правосъдието. Той е обвинен в изнасилване от 1988. Министърът отрича. Обществен гняв предизвика и друг случай. При него бивша политическа съветничка казва, че е била изнасилена в сградата на парламента от свой колега през 2019. Протестите започнаха преди седмица. Неделя австралийският премиер Скот Морисън покани делегация на протестиращите на среща в парламента, но те отказаха и поискаха той и министърът за жените да се срещнат с тях на митинга. Министрите на външните и на вътрешните работи на страните от Европейския съюз започнаха преди час дебат за външните аспекти на политиката на Съюза в областта на миграцията в контекста на новия пакт за миграцията и убежищата. Какво трябва да знаем, ще разберем сега от Десислава Апостолова. Здравейте, Десислава. Министрите разглеждат миграцията като елемент от отношенията с ключови трети държави. Каква ще е политиката и налага ли се гъвкавост в нея, имайки предвид COVID-епидемията? Какви мерки за засилване на сътрудничеството и координацията се очаква да бъдат предприети? Добър ден, Брюксел, Жени. Може би да кажем за нашите зрители, че за първи път министрите на външните и на вътрешните работи заседават заедно от 6 години насам и то по въпроси, свързани с миграцията. Последния път това беше по време на голямата миграционна криза през 2015 година. Епидемията от COVID-19 само отлага вземането на важни решения, свързани с миграцията. Знаете, Европейският съюз остава разединен по много въпроси, свързани с предоставянето на убежище и мигрантите. Въпреки всичко, и тази Европейска комисия прави опит да обедини държавите и през миналия септември представи пакта за миграцията, в който и ти спомена. Акцент в него именно с трети държави и с това да се направи така, че мигрантите да не идват в Европа, а да се подобри ситуацията
другите страни. Както днес един еврокомисар каза, опитваме се да създадем ситуация, която е печеливша и за двете страни, за страните, от които нормално идват мигранти към Европа, а и за самия Европейски съюз. Основен момент в новата стратегия на Брюксел е свързана всъщност с визовата политика. Тоест, Брюксел ще се опита да сътрудничи с тези държави, като съответно поставя визови ограничения за тези, които не искат да приемат обратно мигрантите, които незаконно пребивават на територията на Европейския съюз. Тази идея още е в начална фаза и затова предстои да бъде обсъждана и от министрите на външните работи, и от министрите на вътрешните, и от министрите на всички държави от Европейския съюз. Но така или иначе, до лятото се очаква по-голяма яснота по този въпрос. А дали има вече яснота по отношение на миграционните потоци в момента? Основно знаем, те са през източно, централното и западното Средиземноморие. Какво се случва сега при тези нови условия с коронавируса? От началото на пандемията от коронавирус се наблюдава рязък спад на потоците мигранти нелегални към Европейския съюз. И разбира се, това е обяснимо предвид многото ограничения, които държавите наложиха не само по външните, но дори вътре по вътрешните граници на страните вътре в Европейския съюз. Но така или иначе натискът остава към държави като Испания, Малта, Италия. Също от Еврокомисията казват, че си ситуацията на гръцките острови значително се е подобрила през последната година, но така или иначе и там мигрантските лагери остават в една ситуация на COVID, както и ти спомена. Този проблем изрично утежнява ситуацията на тези хора. За сега проблемите между Европейския съюз и Анкара остават. Европа все още не знае дали Анкара ще продължи да изпълнява споразумението за връщане на мигранти. Благодаря, Деси, ще следим темата. Консерваторите на канцлера Ангела Меркел понесаха тежко поражение на регионалните избори в две германски провинции. Слабите им резултати се обясняват с корупционния скандал с двама депутати от управляващия блок, с който ви запознахме в петък, и заради напрежението, създадено от управлението на коронакризата. Още подробности разказва Ива Стойкова. Шест месеца преди парламентарните избори в Германия, Християн-демократическия съюз на Ангела Меркел претърпя двойна загуба. В Баден-Вюртемберг ХДС получава рекордно ниска подкрепа от 24%. В Райнланд-Пфалц за партията са гласували 28% от избирателите. Това е най-слабото представяне на ХДС и в двете провинции. Там побеждават съответно зелените с 33% и социал-демократите с 36%. Това беше кампания в необичайно време с необичайни резултати. Ще анализираме външните и вътрешните въздействия като коронавируса и скандала с маски. Непосредствено преди регионалния вод в Германия гръмна афера с маски, при която високопоставени политици са действали с цел лична облага. Двама депутати от ХДС и ХСС бяха уличени, че са съдействали за договаряне на споразумения с фирми, които произвеждат предпазни маски, а срещу това са получили 6-цифрени комисионни. Като фактор за загубата на ХДС се сочи и бавният старт на вакцинацията в Германия, където повечето ограничения все още са на лице, а броят на заразените отново се увеличава. Гласуването в неделя за нови законодателни органи дава старт на предизборен маратон, който включва местни избори в още 4 провинции и национален вод на 26 септември, на който ще бъде определен наследникът на канцлера Ангела Меркел. Тази седмица в Лондон предстои популярния фестивал «Жените на света», чийто патрон е Камила Паркър, херцогинята на Корнуал и съпруга на престолонаследника принц Чарлз. Вече традиционно част от събитието и връчването на наградата Анна Политковская на жени правозащитнички. Тя е учредена от организацията «Row in War» или «Да достигнем до всяка жена във война». По тази тема ще говорим с Мариана Касарова, която е основател на организацията и на наградата. Здравейте, Мариана. Да започнем първо с новината, че наградата Анна Политковская за 2020 връчвате на Радия Мутавакел от Йемен, която ще присъства с вас на забитието. Заради какво направихте точно този избор?
Да, благодаря ви. Здравейте. Връчваме наградата тази година на една изключително смела млада жена от Йемен, от войната в Йемен. Тя току-що през февруари беше номинирана и за Нобеловата награда за мир. Много се надяваме да я получи през октомври. Преди една година беше от списанието Time, беше излъчена като една от 100-те визионери на света. Хората с визия какво трябва да се направи. Какво прави тя? Тя отказва да излезе от опасната територия на Йемен, защото вече няколко години продължава със собствената си организация Мотуана да събира по цялата страна съобщения, доказателства за военни престъпления, за убийства на граждански лица. Това е една война, която наистина отдавна не е вече по екраните ни, за съжаление. През последните години, вече седма година се води в Йемен. Тя е отнела живота поне на 8000 граждански лица, цивилни лица, според ООН. На всичкото отгоре, хората в Йемен, от цялото население 30 милиона и половина, 20 милиона гладуват, от които 14,5 милиона се нуждаят от спешна медицинска помощ и храна, за да могат да оцелеят. Единствено е гласа на Радия, който със собствената си организация се бори за справедливост за тези хора. Да. Докато говорихте, ние показахме и предишни жени, които са носители на тази награда. Вие не можете да го видите, но нашите зрители го видяха. Сега в тази ситуация по време на COVID работата на целите организации, на тях става още по-трудна, защото са спрени хуманитарните мисии, много по-малка е възможността за пътуване. Как наблюдавате вие ситуацията в момента? Ами знаете ли, действително това, че вече от една година и повече сме в ситуация на затвореност или както вече чуждицата, локдаун, влезе във всеки един език по света. Това се оказа една територия много благодатна за всички тирани, бивши, сегашни и бъдещи и диктатори по света и всички политици, които имат такива диктаторски тенденции. Защото докато ние всички сме някакси заставени да бъдем по домовете си, за да се спасим от COVID-19, войните продължават, гладът продължава. Даже аз питах Радия неотдавна, ама какво става? Вие там нямате ли локдаун? Как сте с този COVID-19 в Йемен? И тя каза, знаеш ли, когато падат бомби върху главите ни, и се опитваш да спасиш децата си и себе си, най-малкото е да мислим за пандемията. Тя е най-малко унищожителната за нас. По-скоро са бомбите. Знаете ли, за мен проблема в момента е, че ние живеем в едно време на постправда, постистина, в което политиците от ляво, от дясно и от средата се опитват да ни налагат за какво да мислим, докато седим вкъщи и се пазим от COVID-19. И за съжаление виждаме едни даже бих казала цинични, измествания на това, което е важно за нас. Няма по-важно от това да се спасат човешки животи, да се спасат животите на правдолюбците, на журналистите, на правозащитниците. Ето, например, новата администрация на Съединените щати с президента Байден, на който ние, разбира се, се молим на тази администрация да се промени нещо в света. Първото, което направи, е обяви, че ще спре да помага с въоръжение на коалицията на Саудитска Арабия, която води тази война в Йемен. В същото време, малко след това, изпрати американските самолети да бомбардират Сирия. Руските самолети продължават да бомбардират в Сирия и затова не се говори на страната на правителството. Да не говорим, че в Русия по някакъв начин карат и населението на Русия и всички ние да мислиме за двореца на Путин, вместо да мислиме за това, че ето днес, преди 2 часа, имаше химическа атака във вестника на Анна Политковска, в Новая газета. Да. Нека да...
Да, наистина, много са проблемите по света. Няколко минутки ни остават. Да кажем, заедно с вас на събитието в Лондон на 18-ти ще се присъединят виртуално сестрата на Анна Политковска и носителката на Нобелова награда за литература Светлана Алексеевич. Какви послания ще отправите към аудиторията? Какво искате да кажете на хората? Ами само да кажа, че Светлана Алексеевич, беларуската писателка, ще връчва наградата на Радия. Сестрата на Анна ще бъде там. Тази година се навършват 15 години от убийството на Анна в Москва, за да нейния глас да замълчи за това, което се случва в Чечня. Посланията, ами вижте, всички там събрани и наши бивши получателки на наградата ще бъде Гюлалай Исмаил от Пакистан, която едвам спаси живота си, вече извън Пакистан. Какви са посланията? Ами за това, че във време на радикализация, във време на тирания и такова желание повсеместно на диктаторите да царстват от Беларус през Русия до Миянмар, Ирак, Сирия, Йемен, бих казала, че ние се нуждаем от радикална солидарност с журналистите, с правозащитниците и с търсачите на правда. И с тези, които не мълчат и се отказват да бъдат замълчани. Ние по света, институциите, на които се надяваме, като ООН, като правителствата, за подкрепа, за защита, за кощете визи, за да можем да спасим животите на тези, които не мълчат и които продължават да се борят за тази правда и за края на тези войни, на тези унищожителни насилия, както в Беларус, например. Какво правим ние? Ние се опитваме, ние не сме въоръжени, ние сме група правозащитници. Опитваме се да помагаме с каквото можем. Помагахме и на Светлана Алексеевич, когато искаха да я арестуват в Беларус. Ще ни разкажете специално за това. Yeah. Ще говорим по темата Беларус, защото вие сте експерт, поне познавате се много отблизо с Светлана Алексеевич, наистина. Така че пожелавам сега успех на вашето събитие и гласа на жените по света да се чува и да помага на други хора, които са в нужда. Благодаря ви. Да, благодаря на Българска национална телевизия. Това е много важна кауза и вие наистина правите една изключително важна журналистика в момента. Благодаря ви. Преди малко станаха известни тази годишните претенденти за Оскарите. Сред имената, които ще се състезават за най-високите отличия на Американската филмова академия, е и българката Мария Бакалова. Тя е номинирана за поддържаща женска роля за изпълнението си във филма Борат 2. За приза тя ще се състезава с Глен Клоуз, Оливия Колман, Аманда Сайфред и Юн Юджун. Номинираните за най-добър филм са Манк, който има още 9 номинации, Бащата, Земя на номади, Процесът срещу Чикаго 7, Момиче с потенциал, Юда и черния месия, Минари и Без звуци в живота. За първи път в 93-годишната история на конкурса три жени са номинирани за най-добър режисьор. Печелившите ще станат известни на 25 април. Ние нямаме търпение. Това беше и всичко за днес. Ще се видим отново утре. Цялото ни съдържание на ваше разположение по всяко време и онлайн на Facebook страницата ни и на сайта на БНТ. Сега останете с България в 60 минути. Довиждане! Хубава вечера!